разгледаме едно китно и старо българско село, разположено по слънчевите южни склонове на планината Огражден, а именно село Долене. Е създадено през 1570 година. Според първия регистър, в селото живеят 2 мюсюлмански и 12 християнски домакинства. Долене означава камък. От тук идва името на селото. Къщите са изградени от камък, кал, дърво и слама, построени около Втората световна война. Днес от тях са останали части от стени, рухнали покриви, тук-там зидове, от всякъде заобиколени, от зелена трева и много пъстри цветя. Картината изглежда нереалистично. Всеки посетител сякаш попада в приказка от минали времена. През 1858 година в Долене е построено училище. 30 ученици са го посещавали. Те са учили до четвърто отделение, което днес отговаря на гимназиално образование. В исторически план селото е било известно по времето на Османската империя със своя панаир на черешата. Доленският панаир се провеждал ежегодно, в продължение на 40 дни и е бил един от най-големите панаири в европейските предели на империята. Там са се стичали търговци не само от цялата част на Османската държава, но и от всички европейски държави. При избухването на Балканската война през 1912 година 34 души от селото са доброволци в Македоно-Одринското опълчение. Предприемчивият българин Стефан Липийски решава да възроди живота в Долене, да превърне селото в прекрасно място за туризъм. Преди 3-4 години започва малко по малко да реализира своите идеи. Успява да привлече в екипа си млади хора между 20 и 30 годишни, с корени от село Долене. Мотивира ги и те се връщат на село, за да реализират една мечта. Зелените площи и килимите от цветя, много-много изградени водоскоци и водопади допринасят за приятната атмосфера в село Долене. В проекта има заложени още 2 водопада. Те са изкуствено направени. Като крайен продукт търсят уютен тип туризъм сред тишина, спокойствие и красота. Идват гости от цяла България и яхват. Долене ще се развива като спокойно място за туризъм. Thank you.
Thank you.